Здравейте! Стоян Стоянов съм аз и съм на 23 години от град Пловдив. Част от екипа на Титан вече няколко години. През свободното си време обичам, колкото и банално да звучи, да бъда саме със себе си, сред природата. Обичам да чета, също така и да спортувам. С уличен фитнес се занимавам през последните 6 години и половина. През това време съм започвал, спирал съм, имал съм различни моменти на отдаденост. Състезавал съм се както на национално, така и на международно ниво. Няколко учебни места, редица участия. Знаете ли, няма да кажа какво е чувството да бъдеш от екипа на Титан. Ще ви кажа какво ми е коствало до момента. Много отдаденост, много креативност, споделяне на една обща цел, поддържана форма, разбира се, и може би малко късмет. Много съм благодарен на човека, който ми даде този шанс.